Привет на всички! Казвам се Иван Сливков. В интернет пространството и аниме средите съм известен като Джокович. Занимавам се с фенсуб от средата на 2009 година. От началото на 2011 съм член на Сацугай Фенсубс, българска фенсуб група, още известна като SFS. Последните няколко месеца нямам нужното свободно време, за да се занимавам с фенсуб. Заед съм в личен аспект и затова реших да предам част от знанията си на настоящите и бъдещите фенсубъри. Ще акцентирам върху караоке мейкинга, защото уроци на български, че и дори на английски почти няма никакви. До сега караоке мейкинга беше доста така да се каже потаен процес. Хората трудно, фенсубърите като цяло не споделят работите си, защото се изисква много труд, разбира се, никой не иска, всеки си цени труда. Но като оставим това на страна, мисля, че видеоуроците, които ще правя в последствие, ще ви бъдат от полза. Не знам доколко ще успея да бъда добър в обясненията, но предполагам, че ще сванете основните неща. А това е целта, да е. Все пак креативността е във ваши ръце. Ще започнем с основните тагове, които се използват в EGSUB. Самата програма няма да ви я описвам. Интерфейсът предполагам ви е познат и основните нейни функции, затова да преминем директно към таговете. Тага представлява определен нанис от символи, които правят промени чрез предварително зададени параметри при създаването на програмата, в случая EGSUB. Самите тагове се записват чрез наклонена черта и след което се записва името на тага. Следва се определен синтаксис на изписване, както при всеки програмен език, разбира се. Таговете се поставят в тези скоби, при което след което се изписва самия текст, който трябва да бъде представен, променен по-точно. И това общо взето за синтаксиса. Първият таг, който ще разгледаме, е Q тага. Чрез него се осъществява пренасене на текста на няколко реда, като това става при определени начини, в зависимост от зададените стойности на Q тага. Те могат да бъдат от 0 до 3. Q тага се използва най-често при превод и при typesetting. Ще видите неговото отношение към текста. При Q0 тага пренася текста на два реда, като програмата се стреми да изравни символите на долния и на горния ред. Ето, вижте. Когато тази стойност е 1, EGSUB пренася текста така, че в горната част, в горния ред да бъдат изписани повече символи, а в долния по-малко и обратно. Стойност на Q3 прави текста с повече символи в горния ред, повече символи в долния и по-малко в горния ред. Стойност 2 на Q тага е доста специфична. Както виждате, тя не позволява пренасене на текстове, на реплики, извинете.
Използва се в type сетинга, когато имаме движение на текста извън на рамките на видеокартината, примерно посока надолу, отгоре надолу или отляво надясно, все тая. Има доста широко приложение, но не се използва при караоке мейкинга толкова често. Другият таг, който ще разгледаме, е тага N, в зависимост от изписването му, дали е с малка или главна буква. Той има различно предназначение. Когато N тага е с главна буква изписан, той пренася текста на нов ред. Когато е с малка, това означава, че просто е зададен интервал между думите. Когато обаче се използва QTAG 2, N малко означава пренасене на нов ред, както виждате. За разлика от преди, когато означаваше просто един интервал. Има друг таг H, който е подобен на тага N. Той задава също интервал, но този интервал може да бъде задаван и в нов ред. Примерно, вижте сега, когато натискаме Space, текстът не се променя в долния ред, не се задават интервали между думите в него. За да зададем такъв интервал, т.е. да принудим програмата да зададе интервал, използваме тага H. Както виждате, текстът се измества в дясно. Другият таг, който ще разгледаме, е малко труден за обяснение. Той е така нареченият AN таг. AN. Няма да следвам от тук насетне спелуването на английските букви по правилен начин. Ще гледам да ми е по-лесно на мене, че и на вас да разбирате по-лесно какво искам да ви кажа. Идва от английската дума align, което означава подравняване или още позициониране. Чрез него се измества центъра на тежестта или централната точка, както искате да наричате, на дадена реплика или обект. Както виждате, в момента е абсолютно в центъра и отляво и отдясно, защото е използван AN5 тага. Когато тага приема стойности от 1 до 9, когато е зададена стойност 1, както виждате, централната точка се разполага в долния ляв ъгъл. Когато е 2, в средата на обекта, но в неговата долна част. Когато е в 3, се разполага в десния долен ъгъл. Когато е 4, е центриран за обекта, но е разположен в ляво. Аналогично 6 в дясно. И 7, 8 и 9, както виждате, може да ги разгледате, да не губим време. Тези тагове се използват, когато искаме да зададем различна промяна на текста. Примерно оголемяване, който ще ви покажа последствие. Когато тага е AM5, оголемяването става и във всички посоки. Взимаме един обект, да ви покажа нагледно какво искам да кажа. Неговото оголемяване ще става във всички посоки при AM5. Когато AN е 4, т.е.
централната точка е разположена тук. Оголемяването ще става в тази посока, нагоре и надолу, като в ляво това няма да се осъществява. Аналогично вдясно тази посока няма да бъде взета предвид и така нататък. IDSub има тагове, чрез които се форматира текста. Всъщност това представлява и самото караоке, определено форматиране на текста чрез определени смени на цвят, на размер, позиция и други неща. Ще започнем с таговете, които имат отношение към текста. Те са I, U, S и B. Всеки так има определено име и променя текста под определена... променя текста по определен начин. Когато е използван тага I, идва от думата italic, което означава наклонено. Когато е използван, текстът се накланя в посока дясно. Всъщност това са и основните характеристики на шрифтовете, тези тук, които виждате и които са всъщност таговете. Те имат различно форматиране на текста и за всеки шрифт това е доста специфично. И самия наклон може да е различен, като големина, като стойност по-точно. Да, тези тагове B, U, I и S, които ви казах, се отварят с цифрата 1 и се затварят с 0. Ето виждате ефекта. Какъв е? Когато е използван тага B, още е bold наречен, идва от превод означава удебеляване. Шрифтът се удебелява, както виждате. При тага U се подчертава. И при тага S се зачертава. Тези тагове почти не се използват в караоке мейкинга, основно са предназначени за превод и затова няма да се спираме на тях. Следващият таг, който ще разгледам, е board тага. Той задава контур на шрифта, като неговата големина се определя с цифра или число, разбира се, ако е по-голямо от 9. Когато сме, примерно, задаваме стойност на борд 2 и виждаме, че контура е с широчина 2 пиксела. Този таг се използва, значи от таговете от тук насетне, които ще ви представя, се използват в караоке мейкинга в почти всеки скрипт, така че съсредоточете се да ги усвоите. Борд има разновидности X и Y, които съответно задават контур по абсцисата X, X или ординатата Y, както виждате. Тоест, не го представя така. Чертаем си координатна система. Имаме даден обект. Задаваме му контур 2 пиксела. Като
неговия контур да е изпълним в abscissa X, т.е. този лъч. Когато го приложим този так, ще се добавя контур само в тази граница и когато съответно е използван Y тага по ординатната ос, ще се дава определен контур. Другият так, който ще разгледаме, е Shad, извълча до сянка. Той също по подобие на борда се записва, задават му се стойности. Под таговете му са също X и Y, като чрез тях се задава самата позиция на сянката. То виждате, X20 означава, ако вземем пак дадена координатна система, дадена точка от нея, примерно с координати 2 и отново 2, борд Shad X20 ще означава, че сянката на обекта ще е разположена 20 пиксела в дясно, т.е. тази посока, да кажем някъде тук. Така. Може да се задават отрицателни стойности, които показват посоката на сянката. Този път ще го представим така. 20. Значи това е самото позициониране на сянката. Няма нищо особено. В Y по същия начин, само че в посока нагоре или надолу. Може да се използват комбинирано, разбира се. Когато искаме да изместим сянката на дадено диагонално положение. Това е общо взето за тага Shad. Следващият так, който ще разгледаме, е Blur тага. Чрез него се постига размазване на обект или текст, като на него също му задават определени стойности. То виждате, текстът е размазан. Интересното тук, че текста се размазва изцяло. Има един друг подобен на Blur тага, който размазва само самите ръбове на текста, т.е. само тази част около буквите. Той се записва като BE. Както виждате, размазва само краищата на текста или обекта. Следващият так, който ще разгледаме, е FN. Идва от font name и означава име на шрифта. Шрифтовете, както знаете, имат определено име. Те са всяка буква е изписана по определен начин във всеки различен шрифт. И FN работи като се запише и самия так и след него без интервали името на шрифта. В момента използвам Arial. Това ще го сменим на Comic Sans MS. Както виждате, шрифта се смени. Другият так, който ще разгледаме, е FS, който означава font size или големина на шрифта. Неговите стойности са от 0 до безкрайност. Общо взето се дава размер на шрифта в пиксели. Той се използва в караоке мейкинга, но
неговото генериране при писането на скрипта е малко специфично. Ще видите в последствие. Затова на негово място ще използваме неговите подтагове, които съответно са FSCX и FSCY, които отново се връщаме на координатната система, които определят големината на обекта по неговите ординати и абсциси. Примерно, ако това е даден обект, купче, няма значение, каквото искате го приемете, т.е. големина 100%, както знаете от математиката, всяко нещо има големина 100%. Когато му зададем FSCX 120% вече, той ще оголеми обекта само при абсцисната му ос, т.е. в посока на там или на там. Т.е. обекта ще стане по-голям в тази или в тази посока, или и в двете посоки едновременно. Сега ще питате как се подписа. Сега в момента се питате сигурно как и в двете посоки. Ами много лесно. Това се определя от AN тага. Когато AN тага е зададен със стойност 5, оголемяването на размера на шрифта ще се осъществява в посока ляво и дясно, и в случая ще се получи размер в границите на розовото. Ето вижте го, 120, оголемяване от двете страни. Да направя един подобен, за да сравните. Така. Ето, както виждате, и двете посоки едновременно. Когато е използван AN4, оголемяването се осъществява само в дясна посока. То си личи. И когато е N6 или някои от другите позиции на шрифта, се изменя посоката на оголемяване. Също аналогично се използва и FSCY тага, като при него също се задават стойности в проценти. И той има също отношение, само че оголемяване на шрифта в неговата ординатна ос. И пак аналогично се използва AN. И се оголемява шрифта по различен начин. Това са различни пропорции. Тук имаме оголемяване на шрифта с 130% от началното му състояние в посока ординатна абсцисна ос. Тук имаме оголемяване на шрифта в посока ординатна ос с 120%. 120 казвам, защото не знаете, самия обект е 100% големина. Същата работа може да се прави и при смаляването на текста. Ето, когато двете стойности FS, накратко CX и CY са равни, пропорциите се запазват от началното състояние на текста. Мисля, че това е за тези тагове. Тя ги разглеждам по-подробно, защото ще видите натам, че няма ефект, в който да не се използват.
Следващия так, който ще разгледаме е FSP. FSP Font Space, който определя разстоянието между всяка буква от репликата. Ето. Той се създава и от Style Manager също. Ето тук. Да, ето даже FS CH, CX и CY са тук. В проценти дадени. Както ви казах, 100%. Не се заблуждавайте. Това си е големината на шрифта 50 пиксела. Това си е вече неговата пропорция на големината, пропорцията на неговата големина. Тук outline означава борд, който добавяхме преди. Shadow също е дадена. Сянката. Само че в нея не може да използваме X и Y, борд и Shad. Затова направо ги пишем в самите скоби на скрипта. Style Manager няма да се използва толкова често, затова няма да ви го отварям също. FSP ви казах какво представлява. Следващият так е FRX. Всъщност, да, FRX. Мислено разполагаме даден обект на координатна система. При FRX шрифтът се върти в посока, като се взема равнината на абсцисната ос. Дори от английски тага означава Font Rotation X и се осъществява въртене по около абсцисната ос. За да ви представя точно какво означава това, представете си мислено, че обекта почва да се върти в посока към монитора. Както виждате, той постепенно става все по и по малък, в смисъл, защото не се вижда евентуално, разбира се. И идва едно положение, в което FRX съвпада с абсцисната ос. Тогава се вижда само едната страна на обекта. И по същия начин може и в обратната посока да се осъществява ротацията на обекта. Ето вижте, същото дето ви представях, 50-60. Градусите са като в математиката до 360. Може да се използват и по-големи стойности, но те имат цел да представят няколко ротации, които ще разгледаме по-натам в видеоуроците. При стойност 180 текстът е обърнат наобратно, т.е. 180 се осъществява ротацията. При 90, както казах, ето обекта съвпада с абсцисната ос. И в случая той изчезва. По същия начин FRY е так, който позволява въртене на текста около ординатната ос. Аналогично можете да се досетите какво прави този атак. Ето виждате, да сменим
да е по-видимо. Да. Ето, по ординатната ос се върти. Тук също има, зависи как е използван AN, коя стойност на AN тага е използван. Самото въртене е по различен начин. Виждате, че тук това е, ето, тази права нагоре и надолу е ординатната ос. Тоест въртенето ще се осъществява около нея и текстът ще се върти около нея. 220, така. Докато не се стигне 360 градуса, при което Shift се връща в началното му състояние. 0 и 360 градуса са едно и също. Стойностите на всички тагове са еднакви. Следващия таг, който ще разгледам, е FRZ. При него пък се осъществява въртене на текста. Около перпендикуляра, спуснат към централната точка. Тоест имаме дадена равнина. Още не как да направих. Така, дадена равнина алфа. Дадена точка от нея. В перпендикуляр спуснат към точката. Значи въртенето се осъществява около нея. Ако приемем, че това също е обект някакъв, права, тя може да се извърти така, така, така и по друг начин, зависимост от AN тага. В случая тук е използван AN5 и ето виждате, че завъртването е по-различно. Дори от тези бутони може да управлявате някои от таговете, но те няма да влизат в употреба при караоке мейкинга. Да, може да се пробвате да въртите някакъв текст, да видите какви са разликите. Аз спирам само на кратки обяснения. Продължаваме натам с таговете FA, XC, FAY, които представят текста перспективно. Както виждате, тук се използват по-малки стойности, защото перспективата е доста голяма. Виждате, че след едно почти текста не читаем. Това се използва за typeset, когато има някакви табели за табели разположени по диагонал за typesetване. Примерно дадена табела има и вътре трябва да напишете някакъв текст, който да е перспективно обърнат. Тук може да се дават също отрицателни стойности. Ето, примерно, ако имаме табелата, която ви нарисувах, и комбинацията от двата тага, за да изравним текста, така, всъщност с него се представя табелата и се тайпсетва табелата. По същия начин може да използвате и FRX и FRY, в зависимост от разположението на табелата. Мисля, че това са за тези тагове. Каквото и да ви обяснявам,
Тук просто трябва да поработите малко, да си поиграете с числата, за да видите кое как става. Следващите тагове са цветовите. Те се отбелязват с C от Color, който означава цвят на английски. Едно C и C е един и същи таг, просто за по-кратко се използва C. Но за да видите каква е разликата между всички тагове, ще използваме едно C вместо C. Значи това е синтаксиса на тага. Между тези два символа, не знам как се наричат, се представя, полага цвета. Неговото име е определена последователност от букви, числа и други символи. Всъщност само букви и числа, които в различните цветови схеми с различни стойности, както виждате в ASS или това EdgeSoup Substation Alpha. Шрифтът, цветът има, този червен цвят има стойност тази, в HTML тази и така нататък. Всеки цвят се означава с определен код, който код се използва в самия скрипт. С едно C се задава основният цвят на шрифта. Използвам малко тагове, да видите някои промени. Така. За всеки от тези три тага има определен цветови таг, при който само се променя цифрата. Едно си е за основния цвят, две си е за второстепенния цвят, който се използва при караокетата, ще видите. Три си е за контура, борд, т.е. ето виждате зелен борд, не знам дали се вижда. Да, зелен борд. И 4 за сянката. Това е разликата между тези тагове. Само това трябва да запомните, че се изписва с C, определената стойност преди си за определяне коя част от шрифта ще бъде отцветена, и поставянето на кода, който се копира от пикера на EdgeSoup. А може от друг пикер, от друга програма, няма значение, кода е същия. Това е общо взето за тези цветови тагове. Продължаваме натам. Следващите тагове са таговете Alpha. Те представят прозрачността на текста и за тях също подобно на цветовите тагове се използват различни стойности за означаване прозрачността на различни части от шрифта. Те се записват Alpha се записва по този начин, като HFF вътре означава напълно прозрачно, а от 0 непрозрачно до 250 до 160, извинете. Имаше до 100. Се определя различна прозрачност на текста, като, както казах, HFF е напълно прозрачен. Този таг, когато искаме да зададем прозрачност на различни части от шрифта, не
се записва алфа и вътре в него HFF. Само A и стойността на цвета, да. Както знаете преди, 1 е за основен, 2 е за второстепенен, 3 е за outline и така нататък. Примерно същия ефект, който преди малко ви показах. Този път е различен, защото сме задали да бъде прозрачен само основният текст, който преди мисля, че го правих зелен, няма значение. 3А виждате, че outline става прозрачен, 4А самата сянка. Това трябва да знаете за алфа таговете. Те влизат главно при ефектите с прозрачно скриване или появяване на буквите. Последствие ще видите кое как става. Следващия таг е вече малко по-сложен, т.е. нарича position, записва се pos в скоби с координатите на обекта. Връщаме се пак на координатната система. От тук насетне свиквайте с тази координатна система, защото функциите са важен обект от програмирането на Karaoke ефекти. Да вземем дадена точка А. Има координати x1 и y2 и друга точка B, която има координати x2 и y. Опа, извинете. Която има координати x2 и y2. Самия запис математически е този. И в Edge се използва доста често този таг. И си последващият го, който ще ви представя след малко. То показва позиционирането на обекта по неговата абсциса и неговата ордината. Когато сме задали в случая, както виждате, 300 и 300, това значи, че шрифтът е разположен в ординати с... момент да ви го представя графично, че е малко трудно да го обясня. 300 и 300. 400 и 300. Както виждате, с променянето на стойността на координатните оси се постига различно позициониране. Важно да спомена е, че при EdgeSub координатната система има различен вид, тя е разположена наобратно, в смисъл, че нейните положителни стойности за X и Y не отговарят с положителните стойности на обикновената ординатна система, която сте свикнали да чертаете по математика. Тоест тук X е положителен, тук X е отрицателен, тук Y е положителен, тук Y е отрицателен. При EdgeSub е обратно. Y е положителен в тази част и X си остава същия всъщност, само Y е обърнат на неговия знак, т.е. координатната система изглежда по този начин. Не че е нещо сложно за разбиране, обаче просто са обърнати самите координати. Ето виждате, че тук е 0,0 и от него започва X координатната, но тук до 1280. Всъщност това ви е големината на видеокартината или на самото видео, което използвате, ако е вече RAW, и надолу до 720 X и Y координати.
Позиционирането може да става и с този бутон, но за предпочитане да се използват самите стойности, да се изписват в скобите, защото има променливи, които по-късно ще въведем и които ще използваме. За този так мисля, че в момента няма какво друго да се каже, но като стигнем с обяснението на променливите, ще ви обясня по-подробно. Следващия так, който също включва позициониране, е Move тага. При него дадена точка от видеорамката или от координатната ос се придвижва до определена позиция в друга точка, която означихме с B. X1. Така, значи имаме точката А се придвижва до точка Б, като това придвижване се означава по последния начин. Дават се координатите в EdgeSoup като Move и вътре се вписва X1, т.е. началната позиция на точката и нейните крайни позиции. Означихме как точно се извършва движението на точка А до точка Б, т.е. започва при тези координати и завършва при тези. Важно да се спомене, че при Move тага движението се осъществява само в права посока, т.е. то не може да бъде във формата на парабола или синусова графика. И също така движението не може да се осъществява чрез различно ускорение, т.е. самото движение става равномерно, а не примерно до тук точката или обекта се движи с една скорост, след това от тук до тук с друга скорост и така нататък. Това не може да стане в EdgeSoup с този так. При движението на точката до някаква друга точка с други координати, това изисква определено време t. Това време t също се вписва в тага Move. След като се запишат самите координати на точките, така ето даже и това, което чертах на графиката. Ето как се осъществява самото движение. Тук пак и при позициониране, и при Move, запомнете, при всички тагове има много важно значение какъв алайн е използван, защото той изцяло променя движението на текста. Виждате, че неговата позиция се променя различно. Така, както виждате, след самите координати на точките записах и записах 0,5000, което означава, че движението от точка с координати 100 и 200 до точка с координати 300 и 400 ще се осъществява за време от 0 до 5000 милисекунди, което е 1/1000 от секундата, т.е. 5 секунди. Това означава 5 секунди. 1000 милисекунди са равна 1 секунда. 100 санти секунди е равно 0,1 секунда. Тези неща ще ги използваме по-натам. Аз само ви ги споменявам за момента. Тук тази 0 означава, че от началото на репликата ще започне самото движение.
самия край, който виждате, че е 5 секунди. Можем да го променим това, разбира се, пример 1000, което означава, че движението ще започне 1 секунда след като се е появила репликата, т.е. в първата секунда. Ето, дори не забавя къде ще видите, движението не почва. И когато се стигне до първата секунда, текста почва да се движи. До 5-та. Или до някоя друга. Примерно 300. До 3000 милисекунди. Да. До 3-та. Първо до 3-та. Всъщност, като променим самото време, при което се движи текста, определяме и неговата бързина. Колкото по-малко е интервала във времето, толкова по-бързо се движи текста. Самият интервал, както виждате тук, е 780, т.е. движението се осъществява за 720 милисекунди. Тук друго, не знам нали трябва да... Няма какво друго да се каже. Но само това трябва да запомните. Началната точка, от която... Централна точка, от която тръгва самия обект. Крайните... координати на крайната точка, в която спира. И самото време за движение. Това е Smooth тага. Преминаваме към Orc тага. При него се променя точката, около която се върти текста. Виждате, че тя е тук, а по принцип, когато не се използва Orc тага, точката е зададеното от AN положение. Ето. Когато променим тази точка, самото въртене е различно. Този так доста абстрактен за обяснение, не знам, освен видимо как да ви го представя по друг начин. Не съм негов върховен, почти не го използвам в скриптовете си, но някои хора го използват доста често. Използвал съм го тук-там за някой трептящ ефект, но неговата полза ми е под въпрос за мен. Почти не го прилагам. Следващия атак е Fate, при който пак по същия начин както тага Move, за определено време се осъществява постепенно. Текстът става постепенно от напълно видим става прозрачен. Напълно прозрачен, т.е. невидим. При него самото използване е малко по-различно. Синтаксисът само е различен, значи в първата част от скобата се задава времето, за което текстът от напълно прозрачен става видим и се задава с положителни стойности само. Тоест, ако сме задали 100 милисекунди, когато репликата се появи до стотната милисекундна, той ще стане видим. През това време ще се променя. Ето вижте 0,0 до 100 става напълно видим. Ако променим тази стойност, се променя времето, за което става видим. В смисъл, това е началното време, а крайното започва
600 секунди, това е 600 милисекунди преди края, т.е. от 400-та натам. Ето вижте, от 400-та насетне става ефекта, който се осъществява чрез фейт, а именно прозрачност. Какво да ви кажа за този таг друго? Сами виждате, че сега ще започне от прозрачността от 4-та секунда и 400 милисекунди, т.е. 4,4 секунди, което е равно 4400 милисекунди, или както го задава EdiSub 4,40, като маха последната цифра, т.е. времетраенето работи с сантисекунди. С Fade върви заедно още един друг таг, който е сложен за обяснение. Аз дори и този Fade не можах да обясня, пък комплексният Fade е още по-сложен. При него се задават няколко стойности вътре в самите скоби, които извършват няколко прозрачности едновременно. Т.е. значи, когато така. Наистина този так ми е трудно да ви го обясня. Ще го прескоча, ако в някой друг урок, ако се сета точно как да го обясня, ще го направя. Има още два тага, на които трябва да им отделя много време. И които включват използването на тези, които до сега описах. Те са клип и те. Тяхното използване ще видите в следващия видеоурок. Всъщност те тага е основният, който ще използваме при караоке мейкинга, затова ще му обърна най-голямо внимание на него. Дори даже този път може да разгледаме и клип тага. Добре. Клип тага е с една дума изрязване на текста. Ето. Дават се определени точки, около които се изрязва текст. Това се прави ръчно, но когато искаме да го използваме в скрипт, ще използваме Rectangle клипа, който се задава само в правоъгълници и квадрати, без други определени фигури. По-комплексни фигури исках да кажа. Неговото описване е малко странно. Сега ще ви го покажа. Нашата любима координатна система. Чертаем един обект, който в случая представлява правоъгълник на точки А. А, Б и С и Д, които имат определени координати, както винаги.
как точно се описва самия квадрат, правоъгълник. Тъй като координатната система на Edge е обърната обратно, трябваше аз да обърна буквите, даже почнах, обаче се заблудих от математиката. А, Б, С и Д. Значи за описването на тага клип се използват координати на първата точка от обекта, т.е. разположената в горния ляв ъгъл. След това се вземат координатите на втората точка, на третата точка, и накрая на четвъртата. Така, значи при описването първо се взема координатна се взема стойността на абсцисната ос, при която е разположена точката, в случая x1, поставя се запетайка, след което се изписва стойността на ординатната ос y2, след което y2 остава също, както виждате, той не се променя, а се изписва директно ординатата на следващата точка. Гледаме в посока часовниковата стрелка, след което се взема колко съм писал x2, след което се взема само ординатната ос, стойността на ординатната ос, защото абсцисната остава същата. И това представлява описването на самия так. Както виждате, тази точка не се взе. Така, ще правя грешки, докато обяснявам нещата. Няма какво да се направи просто. Така, как се описват самите точки, как да разберем координатите. Точка А е това. Точка Б е това. Точка С е това. И точка D обхваща първата и последната стойност на тага. Т.е. тези две. И да видим всъщност как точно се изобразява. Ето, значи тази точка има координати 571 по ординатната и 309 по абсцисната. Като и 309 по абсцисната. Следващата точка, тази, има координати 309, 771 и 309. Следващата 771 и 411 и последната комбинация от първите две, т.е. 571 и 411. Сега даже мисля да ви ги изобразя, да видите точно за как точно се разполагат. Ето точка А, нейните координати.
Аз точно заради това исках да отделя повече внимание на клип тага, но ще го направя в това клипче. Само че трябваше да дублирам, да имат на също време траене самите реплики. Да. И ето точно нейните координати на точката и разположението на клип тага съвпада точно, както ги описах. В случая тук точка B на позиция, само че тук ги обръщаме 305 ли беше? 305. Не. 309. 775. Добре. Да. Ето виждате, че при друг АН се получават аномалии. 775 и 309. Да, ето виждате пак центрирана на AM5 точката с нейните координати. C се вземат тези две стойности. И накрая D, първата и последната. Всъщност 309. Да, 309. Уф. Така, ето, всичко е точно. И това е разположението на точките. Значи почва се от точка А, най-лявата горе вляво, след което най-горната вдясно, най-долната в дясно и най-долната вляво. Как точно се описва, това трябва да го разберете, защото след това ще изрязваме шрифт и ще движим самите изрезки. Примерно е тази част тук, където се вижда от А, ще бъде преместена някъде, докато останалата част ще отива в друга посока, с което се осъществява изрязване на текста. И нека да опишем набързо един клип так. Добре. Почваме начална точка с координати 200 и 300. Втората точка с координати 400 и 300. И втората точка, в смисъл 400 и 300, третата точка с координати 400 и 500 и 350 и последната, то се взима на готово, 200 и 250 излиза автоматично. Само че съм дал погрешно големините, няма как да стане това. Тази стойност винаги трябва да е по-голяма от другата. И ако искаме примерно тази точка да преместим в координати в точка с координати 0,0, пишем 0,0. Ето. Съответно долната се променя, долната вляво се променя с 0 и 350 автоматично, другите остават позиционирани така, а втората става с координати 400 и 0. Ето, 400, дето се намира, и 0. Ами, това са основни взаимосвързани с математическите функции и координати и трябва да познавате поне малко чертането на графики, за да определите самото разположение на Rectangle Clip Tag. И да. Мисля това да е за този урок. Доста се повлякох.
но като въведение трябваше да му обърна повече внимание, пък и първия клип ми беше доста труден общо взето. Все пак доста голяма аудитория ще следи моите уроци. Предполагам, не? И до някъде се притеснявам общо взето, но в последствие ще се оправят нещата. Дано съм бил полезен. Всякакви въпроси може да задавате в темата в форума. Дори ако трябва да обясня нещо ново от днешния урок, пишете, ще ви отговоря. Следващия урок ще разгледаме тага T по-обстойно, като ще включим основните трансформации на текста и как да ги използваме така, както ние желаем. Това беше от мене. Дано ви е била приятна моята компания. До следващия път.